Благодарим ви, силни аплодисменти за тези прекрасни светулчици малки. Благодаря ви много. Сега един поклон всички на едно и на три, всъщност на три. Едно, две, три. Уау! Благодарим. Благодарим ви много. Приятно изкарване на останалата вечер. Това беше от мен. Благодаря ви много. Обичам ви, прегръщам ви. И едно хубаво лято ви пожелавам. Усмихвайте се. Айде една обща снимка, някой да снима. Вау! Много коса имам, да. Сега искам да кажем обичаме мама и тати. Обичаме мама и тати. Сега да кажем обичаме баба и дядо. Обичаме баба и дядо. И сега да кажем обичаме леле, Войчо, всички роднини. Обичаме леле, Обичаме ви много. Благодаря ви. Приятно изкарване. Да, разбира се. Лека.